Но това е четвърта серия от Развлекателно. Надявам се да ви хареса. Тук карам колело вместо препятствия в Roblox с моят герой. Като паднеш и те удари червено, си сменяш цвета на колелото. Има периоди, в които съм бил с розово колело, така че няма проблем да го гледате и с розово колело. Ако изобщо харесате розовия цвят, може дори да ми пишете, да драснете един коментар, че харесате розовия цвят, или може да ми пишете на Viber от телефона, който ще запиша в описанието на канала. Така че ви доверявам прекрасно гледане на сериите Развлекателно от канала, които вече ще са 4 и ще бъдат до 20. Така че може да гледате до 20 серия, като я пусна нея. Но днес смятам да приключвам с сериите Развлекателно и да пускам само шортчета, т.е. видео си видеа, и да не пускам повече дълги видеа, защото имам 4 големи видеа, които са чисто нови и се досещате най-вероятно, че са развлекателните игри, които пускам от Roblox, които съм играл, и мога да пусна дори от 99 нощи. Ако искате, може да пишете долу в коментарите дали искате да направя видео 99 нощи. Затова може да ми пишете в коментарите и да ми кажете дали искате да има видео с 99 нощи, защото играя много тази игра още. Така че бих ви помолил да ударите един лайк и да се абонирате за канала с камбанката, за да не изпуснете някоя от сериите Развлекателно, които пускам за чисто нови са, и смятам да продължавам с сериите Развлекателно. Дано да ви харесват. И това е от мен. Приятен ден, приятна нощ, когато го гледате. И ако дори го гледате докато я хапвате закуска, приятно добро утро или приятен ден, и бих ви пожелал да сте живи, здрави, защото след няколко дена идва Коледа. Така че това е от мен. Може да гледате още колкото искате от моите видеа. Довиждане.